И така, здравейте хора, аз съм SSV и днес ще играем WWE 2K16. Продължаваме да играем My Career. Дете, да, главни претенденти сме, имаме мач срещу Син Кара и да започваме. Просто да ви кажа, много се доигра My Career, понеже преди малко, преди няколко часа гледах и турнира текстерни правила и просто да ви кажа, сега наистина не беше лош турнира, наистина. Аз мислех, че ще го направят малко по-зле, но добре. Според мен се справиха добре с този турнир. Много ми хареса накрая, като Сет Ролинс се завърна. Ама айде сега да насполвам, да ви подсказвам. Тук вие си го гледайте. Добре. Така, продължаваме към мача. Оп. А, значи на парк, ясно. Защото така разбрах, че съм модерен така пауза по време, съм така пауза по време на излизането. Значи ще направим. О, this is big. Так. И за сега, big. Так. And you can beat that. Ара, big pass. Ара, сега. Сега направим. You've got exposed steel, concrete, the barricades, and all of it can be used to cause massive damage. Okay, what a finish out of me, Jesse. Oh, that's cool. Not going to win many matches with that move. Oh, out here you have to be able to think on your feet lightning fast. Oh, that's cool. That's cool. That's cool. That's cool. That's cool. That's cool. And you can find yourself in a world of hurt. Okay. Това е да се мето в конечко. Не. О, не захват за предаване. Не разваш. Това е. Се измъкна. И това е да се мето в конечко. И това е Саландър. Добре. Не знам героя му на къде гледаш и той къде е паднал бик каса. Сега голяма работа, добре, най-вероятно ще ни интервюрат, ама не, никаква вражда с Колин Касъди. Please join me in welcoming my guest tonight. С Кевин Оуенс искам, че на NXT. Let's talk about Colin Cassidy. Говорим за Колин Касъди. He interrupted your match tonight to ambush you. Have any thoughts you want to share on that? Така, говорим си, да си поговорим за него, кой е каза него. Той не е на моето ниво. He's not on my level. He shouldn't even be in the ring with me. I'm gonna make quick work of him and move on to bigger and better things. That's all I gotta say about that. Не искам да се занимавам на някакви вражди. Things have been getting heated between you two. What are your thoughts on this rivalry? Бабе, не. А, просто. Ще дам his note. Мисля, че кръга ще дам моето. With all due respect to him, I'm focused on other matchups in the WWE. I only want to face the best. So for now, I see no point in facing him in a match. I want bigger matchups. Може би било интересно вражда с Колин Касъди, ама искам да стана сега NXT шампион. Thanks for the time. Back to you. Добре, връщам се. Скипнем. О, да, е обрана на Кетч Мания 31. Да. Това е Даниел Брайан. Какво става? Даниел Брайан за интерконтиненталната титла на Кетч Мания 31. Така, знаете, да зареди. Пускай да отключим там пак той с атерет. На кой атерет, че не видях. Гледах си в Даниел Брайан. Сега. Търсим Кевин Оуенс. Не. Да! Ентренс. Фанданго! Много ясно, че го нападна. Конфърм. Кевин не играх мат с Син Кара. Зато и пак сега ще прибия Кевин Оуенс. Мене ще прибия Фанданго. Аз нали искам вражда с него. Той е просто толкова силен, няма къде. Е, това е стоя на Кевин Оуенс. Какво му се играе матч с Фанданго?
Ему тряпка в матч. Рвем. Денис, ты зарежь забавничку. Ты, эй, Саш, эй, Саш. Все, прибеги у нас. Еще и нет, что это можно запутать. Ох, титула, как же тебя сделал, Кевин? Как же тебя сделал, то с титула? Остатка. Опа, арест. Бам. Caramba, ele partiu, cara. Tinha uma cara poderosa, um gubia. Vai ficar o time do cara. Ali. Vai ficar só. Pô, céu, mano. Minha miss team, mó da vupa aqui, ó. Tô com os dois pontos, tá? Minha miss team, mó. Aí, Vivido, próximo reversal. E te garante o. Garante o Eduto, Steve Nolens. Não, galera. Passou mais o reversal. Aí, opa. Ok, tudo bem? Vamos. Como está? Opa, aí um suplex. Isso do cara. Olha aqui, mano. Ei, chatas matka. Você gostou do turnir, chatas matka. С матка вообще был убью просто. Няма салам, няма. Zemata NXT titula. Vom pretendem sam. Veci treba da puča to mač. Da, da, veci sa počujem vraž na to. Welcome back to the show. Da, da, da. This is my guest tonight. Sa vim postanu mislim. Let's talk about Kevin Owens. Pogovorim za Kevin Owens. Why did you go face to face with him in the ring tonight? Ring tonight. Može, još ide. He knows I want that match with him. No disrespect to him at all, but I am going to be getting in his face until he gives me that match. There is no one I want to go up against more than him. The way I see it, we are two of the biggest superstars in the WWE. Let's get in there and see who is the best. There is a lot of tension brewing between you two. What's going on there? The chance to clash with him is getting me fired up. I know he'll bring the fight to me. But I don't know if he's ready for the fight I'm gonna bring back to him. I'm serious about this. I'm bringing my A game. Thanks for the time. Back to you. Super. Oh, Roman Reigns. No tak foli zagotvi kopije im rukano Superman. Trofi info, dos clássicos na no Uralta escat, no Uralta. Tem aí pelo Jaume e Coglia, vamos ver Finbaur, vamos Superstars Friday, right? Aí to brandatas Kevin Owens, dobre, mais matos Finbaur super. Извините ме. Така. Бе, тук нямам какво. Аз преди да започна клипа си апгрейднах нещата. Популярност. Искам да видя кой зад мене. Баур. Добре. И ще аз няма да се дам. Се убия Баур 100%. Чакай, чакай. Тя сега от тук да проверя. Кевин Оуенс. А така. Ентринс. Кевин Оуенс. Не, всъщност. Ай, няма да е. Интересаваше по време на матча. Ай, ще се порти малко на Фанданго. И сега преминавам на матч с Финбаур.
No ring. Ai, Debawor. Тут когда лишь если из костюма на демон. А за враг месяц, доста месеца съм играл с Финбаур на кариерата. Но не съм сигурен. Няколко епизода ли играх? Не съм сигурен, точно какъв костюм беше. Добре. Така, сега зареди и продължаваме с този интересен матч. Доста интересен. Къде сме? В Гринсбор. Гринсбор. Не знам как се произнася. Давай. Ще скипам. Тази си не е излизан. Не е ли са твърти ми. Твърти ти ръците. Не е скипам. Те е Бауър. Няколко ми. Аз ми е интересен излизането на Финбаур. Но ми е бавно. Аз ми харесва тук с бавни излизания. Да, не е с костюма. And there's the bell. This battle just begun, and you can guarantee that these two are ready to go to war. The winner of this one will be making a statement that everyone will hear. Extra Olha, slow né? getting As back to his balas. base here. Oh, I did it. Did And that it. was a costly misstep. Bauer. Не, стига. Ретушат. Oh, wait, nice reversal. As we watch Finn Balor, let's get your take on him. Looking fresh right now, which is good. You gotta wonder how much longer that can last, though. Oh, and he hits the canvas. Keep the strength. BS up for. If he keeps this up, this one will be over in no time. Трябва и още не съм си взел скилът за горното лъжи, нали да правя ходба от най-горното лъжи. Аз имам толкова 7000 и нещо виси, пак той иска 20 000 месече. Мисля заради това, ами дай това са концентрирани от мача. Can happen in WWE. That's something I learned early on in my stay here in the WWE. Yeah, absolutely anything can happen fast. In the WWE. Even that. Having come up through the dojos in Japan, Finn Balor brings a certain toughness to him in the ring that not everybody possesses. And you'd have to credit Finn Balor's time in Japan for his extensive knowledge in submission wrestling. Hi. Now, bravo. Bam. Boom. From our vantage point, it doesn't even look like a sweat has been broken. Аре, его, дерете то. Бам. Аз направо като AJ Star пиша обика на канала на DDT. Аз се повторял да гледам едно лично. Аре, че пак аз не искам тия да изправя. Сега да изучим тия. It should be noted that he's a huge star over there, as well as in the United Kingdom and his homeland in Ireland. It came on a direct date. Are Bow, bow, are they? Are they? Give it their all. There's absolutely no way. Are they? Bow. Today, too fast. Я тук става. Пачваме там някакво визан финга. Занимава така гора. Прати директно с финга. Това не става. И аз като нямам то про губа. Окей. Росоме. Сега ще го превърсна. Сигурно. Watch it. This one is in the right. This one's as good as a super kick. Wow! Unbelievable impact there.
Esta fue la pa. Vale, bomba. Finn Balor's coup de grace is quickly becoming one of my favorite signature moves. Good night. And here's a pop. Значи матчът продължава. These guys are giving it their all here tonight, not just to entertain the fans, but to ultimately walk away with the win. Ah, goes to the whistle. Ah, I'm saying as a whistle. Man, that got him good. He landed a perfectly placed strike. That'll send a message to your adversary, all right. Right, and the message reads, P-A-I-N. This is push. Bye, so pretty, logo do Warframe. Oh, wow. He's too busy bragging and boasting in this matchup. One of these guys is going to walk away with the win here tonight. I just can't imagine one of them also accepting defeat. Look at this! Could it be? We're looking at complete domination here. He's in big trouble! How much damage did that do? A lot from the looks of it. Já cai até Finn Balor. There's no quit in these guys, but unfortunately only one of them can be victorious here tonight. It's all over but the shouting. Wow, here we see it from this angle. Is that a play too? Yeah, I'm going to Как победих? Дома мисля, че матчът те са на мой долу. Който като добавиш крал, става още по-тъпо от Барет, още новина. Майко, как се изхва, просто как се изхили направо, я му забия един на Барет. То е всъщност тъп, не съм сигурен, мисля, че уволниха,
Уейд Барет. Да, така мисля. Да, уволнили, сега го не сте да го уволнили. Мисля, че щом сега са го уволнили, най-вероятно ще трябва да го има поне според мен в 2K17, защото те принцип някъде тук край кичманията взимат кичисти, нали, такива облекла, ходове. Добре. Само зареди. По средата на мача. Трябва да значи точно това. Само да видя. Мисля, че се сещам, но тя ще погледне. Оп. Панданга. Там се път. За тебе идвам, Кевин. За тебе идвам. Идвам за тебе, Фандаго. Бегай. Айде. Айде. Панда. О, не, не, ти зле фанданго. Кепон. Дистрак, Кевин. Kevin Owens made an impact on day one after beating CJ Parker in his debut match in NXT TakeOver Rival. He brutally attacked unsuspecting former friend Sami Zayn just moments after winning the NXT Championship. Kevin Owens has waited 14 years for an opportunity at the big time. When he finally got it, he wasn't going to wait at the back of the line. I can't respect that. Here's somebody who's willing to do just about anything to get to the top. I like it. That's the way it should be. Пусть он пратка, не серьезно. Где там Фринка? О, костатка, смотри! А за Фринка, костатка. А, это за Джонтон, на спринбол. As John mentioned earlier, Kevin Owens refused to wait at the back of the line when he arrived at NXT. One of the reasons he targeted Sami Zayn, he says, was to provide a better life for his family. Looking to build momentum. They come down. And he's struck. Look at these two giving it their all. There's absolutely no quit in them tonight. He got the shoulder up. What will it take to put this man away? Just what will it take? What the fuck? Oh, I found down. Dango turns it around. I'm also taking control of the team. Yes, I am, yeah. I like who's here to a sport to Gaza. There's been a lot of buzz in the locker room area today in anticipation of this episode of Superstars. At this point, you think you'd have that move well scouted. Не знам още едно. Ей, сега ще са карам нещо. Не харесваш. Well, we all know Fandango's big on appearance. He's certainly not looking too good now. I'm surprised the ref hasn't tossed him out of this match. The shoulders are down. And he escapes with a kick out. Oh, that was close. But still not enough to keep Fandango down. I don't think there's an error. That's not suffering right now. Yeah, when he wakes up in the morning, the only thing on his body that's not going to hurt is his pajamas. You know, I've heard Kevin Owens tell people to trust him on more than one occasion. To be honest with you, I'd shake hands with him, but I'd count my fingers afterwards. We're looking at complete domination here. Oh, Fandango, olele, are gunima, gunima, saria. Tony, boy, toa, vish, naku, maku, kusulian, kumira. Itosu, ae, gunicha. Аз съм изгонен, мисля, че огледам това матч, бе. Няма бягат. Аз дойдох само подразния Кевин Оуенс, да ме гонят. Офо сега да няма някакви интервюта. Просто... Давай, така, зарежда, зарежда, зарежда. Не знам, направо, като се замисля... Сега в кича хора, като се завърна и се тълнен, очакваме, мисля, че
Тайлер Дротсен страса за Орни и Джонсона и просто става много лудо. Само трябва чака един Джордан Бейлат. Всичко става. Отново. Аз чуя тъпи вражди да измисля дови. Не точно. Не обичам на Чарлнсите. They are nothing more than opportunistic backstabbing dogs. I'm going to do my part to throw them out of the WWE. You can count on that. The authority era is going to come to an end by my hands. There you have it. Back to you guys. Сигурно като с Кевин Оуенс, както от NXT дойде в главния ростер. Dean Ambrose, Lunatic French, Elbow Drop. Това колко има? Локабус? 157. Доста. Магай, че съм пак до половинта и те. Добре. Така, него също си им взем. Интересно. Така. Давай, NXT, Kevin Owens матч. О, също, Enzo Amore. Но, какво да кажа, хора, това ще бъде от този епизод. Не забравяйте да харесате, коментирате и се абонирате. Аз бях SSV и до виждане!